Машинки, няма мускули без сила. Време е да срещнаш матките с реалността. Същите, които си мислят, че щом знаят всички упражнения на английски, може да тренират леко и ще имат резултати. Не знам как не ги е срам да са по-слаби от половината момичета в залите. Аз на 12 правих лежанка с 50 кг за серии. Познавам момичета, които вдигат повече дори, а рядко виждам мъже да слагат толкова. Елементарно е. Ако силата не расте, мускулът не расте. Няма свят, в който си оставаш на бебешките тежести и постигаш каквито и да било резултати. Това е фантазията на всички чичаци, лелки и за жалост повечето пишлемета в залите. Все едно да пълзиш с идеята, че така ще бягаш по-бързо. Тежък аутизъм. Храниш ли се правилно, буташ ли лимита, качваш. В момента, в който спреш да развиваш потенциала, прогреса спира. А ако си кажеш, стига ми толкова, вече ще тренирам по-леко, направо си аут от играта. Всичко, което вече не използваш като сила, започва да изчезва преди още да ти е изтекла картата за фитнес. И о чудо, като пада силата, падат и обемите и вече тялото няма този стегнат плътен вид. Затова и няма никакво значение кой как е изглеждал едно време и колко е вдигал. Ако някога си бил във форма, а днес не си, но все пак ходиш в залата и тренираш, значи си пълна марда, която живее по инерция. А с мускулната памет ти е в пъти по-лесно от тези, които цял живот са живели като пенсионери и те първо открият фитнеса. В това видео ви показвам моментното си състояние. До преди месец тези килограми ми бяха значително по-леки. И въпреки, че не съм спирал да тренирам, силата ми е намаляла. Защото нито храненето, нито тренировките ми бяха на 100%. Да, тренирах по-леко през това време, но моето разбиране за леко е по-интензивно от тавана на повечето фитнес ентусиасти и въпреки всичко резултатите си казват думата. Това, че сме в залата, нищо не означава. Тялото се адаптира към всичко и когато махнем педала от газта, не можем да разчитаме на инерцията. Поглеждаш се в огледалото и ако не изглеждаш като човек, който тренира, най-вероятно е така. Всичко е много просто и логично, когато си извадиш главата от задника.